Днес ще продължим пак стар епизод и влизаме. Така, продължаваме. Изтъмва се. Дали си пуснахме зомбитата? Не. Дали ги включиме така на половина. И че пренещуваме да тръпне много. Ладно. Ладно, гадно. Ето зомбита. Зомбита. Един скелет. Гадно. Ендърмен. Добре, дали не сме погледнали Ендърмена? То ми един кафе. И... Добре, ще вършим къщата. Така, ще работиме дървото. Гадни звуци. Много гадни звуци има. Дървото къде е? Не де. Изкочи някой зомби. Това не съм го вярвал. Така. Ендърмен. Ендърмен. Гаден. Тъп. Ендърмен. Няма врата. И да добием Ендърмен. И добре, че едно на едно сръчице. Тъп Ендърмен. Дано някой да не ме стреми. Тъп тук. Май ще ме видят. Но няма кой да отиде сега тук. Добре, в безопасност сме. Да ядем нещо. Защото да си редем къща. Готово, да, ще направи лук. Редем се. Така. И чакаме да стане ден. Скелет. Добре. Сега да си Не. Ще вземем и ще си направим една мина. Тук е тъмно. За малко да изям. Да си направим една печка и да си вземем това. Печката и да я поставиме. Да.
Добре. Ето тук. И сега е така ще ми леглото после. Така, но проблемът е, че да ни се такова това, да се направим факли. Оп, малко ни светли. Светло. Кога стане светло? Един скелет виждам. И само един скелет. Ето. Там. Оп, печката изгасна. Що така? Печка се. Добре. Си вземем. Нямам две плечки. И ето ни го скина. Така. Тук е една факла. И е тук. Е тук така. И е тук надолу ще си сложим. Да ни светло и да продължаваме. Да намериме кола, че ни трябва кола. Доста факли. Кога стане ден, ще търсиме една овца и да съберем малко дърво. Защото имаме много малко. Оп, тук видях айрон май. Да, айрон. Добре. Отивам догоре да си направя камен. Кирка. Така на R2 са. Оп, ще оставих още. Така, тук. Една и тук една. И да отидем да изкопалим айрона. Но ни трябва кол. Но айрона ще вземеме. И той ни трябва. И 6 айрон не е малко. 8. Супер, 8. Да, 8. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да. И да продължим още надолу. Но, да продължим с дървената дъвка. Оп, още айрон. Така, добре. Не, мисля, че е малко. И лагна току-що малко. Ставим една факла. Оп, ние нямаме факли. Бързо. Още е. Само една надолу няма. И да излизаме. Да намерим една овца и да съберем малко дърво. Трябва. Да тръгваме. Оп, светло е. Супер. О, кирка. Много лагва, защо така, не знам. О, ето една овца. Супер, точно.
И си... Добре. Да отидем за дърво. Оп, трябва да убием това прасе. Добре. И ето го дърво. Дай от тези дървото. Саплинги. Кошка. Добре, да отидеме. Още 4 минути спирам клипа. Сега трябва си направим мощ, ако няма начин. Тук да оставим малко дърво, а тук 4 да оставим, защото гадост. Добре. Ги вземеме и да си направим едно легло. И сега леглото, както казахме, така и седи. Да. И да си направим още един чест. Оп, да си вземем така. Другия чест ще стои тук. И ето саплинги. Тук до нас ще ги посадим. Оп, ябълка. Ябълка. И още саплинги. Да, то ни трябва повече саплинги, за да може да си насадим дървета. Да имаме и да се събираме на по-добре за дървета. Айде. Така. Няма 5-6 саплинга. Така да има горичка около нас, непретедно. Скелет. Чувам те. Има някъде скелет. Още една овца. Овегата. Скелет мръзен. И крайпър има. Не, другия епизод ще е такова. Много сме гладни. И чао за това. И втори епизод го приключихме. И чао от мен. Ще се видим в други епизод. Чао!